Здравейте, хора! Сега ще ви покажа книгите на брат ми. Ето ги тя. Ето е едната. Приключенията на мотовете. Другата е Върколаците от Иракли. Сега ще ви покажа моите книги. Ето я, едната, тя е на Меси. Така. Другата е на Слави де Класър. Ето я. Да обърнем на Меси. Другата е за животните. Ето. И това беше за мен от това видео. Чао, хора!